Доколкото разбрах, тук има някакви таланти, които искат някакво стихче да ни кажат. Може ли? Браво на прекрасната Йоанка! Трябва да знаеш, че когато си на сцената, първо пляскаш и после правиш хор. Да. Аз съм българче и силна майка мене е родила. С хубост и блага обилна е родината ми мила. Аз съм българче, обичам нашите планини зелени. Българин да се наричам, първа радост е за мене. Аз съм българче. Свободно, в край свободен наш живея. Всичко българско и ромно, любя тача и милея. Аз съм българче и раснах, дни велики, славно време. Син съм на земя прекрасна, син съм на юнашко племе. Да, няма да повторите и да пляскат. Детски празник, паркът е свеж и зелен, пълен с деца като мен, пълен с червени балони, с люлеци цъфнали клони. Люлки се стри с ветровете, люлки и мен понесете, да литна високо в простора на къщи, да двете и хора, да пипна с ръчичка небето, за празника ден на детето.